и нищо да не стане от мен, и винаги мога да послужа за лош пример. Така че VIP не означава да е нещо за пример, в никакъв случай. VIP е very important person, много важна личност. Доколко това са много важни личности, друга тема. Big Brother, знаете откъде идва етимологията на името, от една проклята книга, нали, големия брат, който следи, който наблюдава. Има световно движение, което се нарича така, което е срещу световния контрол, електронен, на правителства, медии, тайни служби и така нататък. Много е забавно, че това движение се осъществява основно през социалните мрежи, които са съвършения начин да си разголи живота за именно същите тия служби и всички, които искат да разберат нещо за тебе, го правят именно през Фейсбук. Тоест има един голям парадокс. Това са хора, които искат да ограничат вмешателството в личното пространство. Това за доколко е VIP нещото. А ти ме попита, не разбрах какво точно?